Дойде съвременния момент. Пред нас ще излезе моят незаконен син, който със законност това не мога да го нарека гений. Най-големи национал на българския футбол. Как съм го правил, не знам. Как съм ги въртолил тия хромозоми и с коя изобщо не знам. Но той е мой. Бъдете го, искам да подгреете хубаво като пернишки чушкопек. Давай! Зоре, тате, готови са? Излиза! Колко много тюфлети са дошли, бе! Защото си известен, би, тати! Известен звезда! Дай махне го, бе! Ама лекичко да не се помислят за много важно. Добре! Лекичко. Те. Стига толкова за да разтегнеш някой вратен минискус. Тате, да помахам леко с левата ръка, бе! Не, съкъм! Ще помислят за ливак. Да, бе! Аз не съм ловак, бе! Не си! Сега внимание! Пред вас ще направим уникален опит. Проба и всякакви други химични съединения. Пред вас лично моят син Бекама ще решава какво? Кръстословица. Чуем се кръстословица, не да решавам или да решим едно суджуко. Мане ги тези суджуката, тати. Той са го измислили японците между две земетресения. Няма да го правим. Добре. Кръстословица. Ще решавам кръстословица. Тихо, бе, тюфлети ще мислим, бе. Няма да го изнервят и ще ме разкъсам. То да не е лесно, за първи път ще мислим по живота си. Внимай, тате, настръхни. Да, настръхваме. Кажи ми, цар на животните с три букви. Коч! И то какво друго да освен коч? То като се каже цар на живота, то ясно, че е коч. Коч, точно да. Какво да е, порли да е? Не, коч си, аз вече го написах. Така. Сега внимайте. Отрицание, тате, с две букви. Ц става ли, тате? Чакай да видя. Да не е нищо. Аз пък се чуем пък дали не е... Тате е глагол. Ти сте го учили в училище, тате. Тате, аз на училище ходил и съм, бе. Ам че как ме тудът ли си, бе? 3 пъти повтаря 5 клас. Значи много съм учил. Не, бе. Не, бе, швепс. Сега, тате, внимай. Тук искам да ги запиш. Лека кола с 4 букви. Голф. Чекай, не бързай сега. Ама голф с В ли се пише или с В? Ами с В, бе, тате, с В. Ма чекай, не бързай. В като Варна или Врън като Враца? Врън като Враца ли, тате? Да. Врън като Вършец. Да. Пише като Вършец. Вършец го пише. Да. Тъй. И сега последно, тати, да не съм мъчен повече на тази кръстословица. Защото лайко трябва да скъса менискус. Няма леца, ще разтегнеш нещо не. Кажи ми, град в България, който завършва на Л. Няма да се мъчи да щупиш някой крак. Не. Ще така, Ямбол. Не, тата, не е Ямбол. Защото Ямбол завършва на У. Ямбол. Верно, че на У. Тате, тури търговище, бе. Те тюфлеците се радват, бе. Тури търговище. Малко извън, ама то не трябва да е точно, па. То не трябва, точно, па ще е точно, па. Да. Сега. Така. Жоренце, мама ми тази кръстословица. Да, бе, тате. Внимайте. Сина ми е доцент. Сега ще го докажа. Аз съм доцент Опатка. На тати патка да си. Сега. Така. Ще ви покажа колко е бил силен по всички предмети в училище. Да. Примерно наварвам предмета география. Татенце, кажи къде се намира река Осъм. Река Осъм
Гледайте Коста. Рекал съм, трябва да е некъде до река 7. За малко. До река 9 е, тати. 9. Значи от другата страна. От другата страна, бе, тати. Ма пак съм по-изко, бе. Какво прекаш? А не, лъчвенците. Сега, първа предстои Коста. Да. Преминаваме, тати, към област химия. Тате, дай нещо от Пернишка област, бе. Те ме е по-познат. Ма по-късно. Да. Сега се спираме на химията. Да, бе. Кажи ми, тати, Да, бе. кой е измислил Менделеевата таблица? Значи леко, съвсем така попълзвам и подсказвам. Започва с Менделсон! Точно бе! Браво! Плескайте, бе! Менделсон! Десятката, тате! Браво! Сега, нататък геничето задно. Веднага завръщаме към литературата. Да. Кажи ми, тате, за Ботев. Мани ги тие, бе, те даже от Б група ни играят, бе. Ма не, бе, тате, аз да питам за Христо. Абе, знам го Христо Стоичко, бе, аз съм по-голем от него, бе. Така е! По-голем си! Защото Стоичков има един лев крак. Аз имам два. Натати левичарчето. Да, бе. Левак. Да. Сега, отиваме към област изкуство. Да, бе. Кой е този актьор, тате, дето винаги играе индианец и името му завършва на Ойко? Ойко. Бойко Борисов. Не, тате, той не е вожд на племе. Не, бе, Не, той е пожарникарка. не, бе, тате. Точно той е вожд на племето на герберите. Да. А ние на индианците, червените, Да. вожд е Станишев. Ате, Станишев, я покажи как ги събира неговото племе. И всичко на Катър на Всичко Магарка. на Катър пристига. На чифтокопитки. Сега, вижте, ние разбираме и от политика. Веднага ви го доказвам. Нали? Я, тате, И от езици дате разбиране. Най-вече. от кои езици? Аз с владеем чужди езици много. Нали? Да, бе. Защото те от нас са тръгнали. Те езици са тръгнали от Перник, бе. Това телшки, свински, агнешки. Как ги готви майките с чеса много. Да. Сега, избираме произволно някакъв език. Да. Испански? Не. Не. Украински? Нищо не. Турски? Да. Айде! Да, бе. Питай, ще отговорим веднага. Ядаш бесер? Да, бе. Как е, тате, тигър на турски? Коско джабити, рае кутак. Виж как го каза с акцент от Истанбул. Не, бе. Тате, кажи ми как е, например, пантера, тате. Кара кутак сербес. Има и музика вътре, какво стана? Как е? Кажи ми как е куче далматинец. Леке кожух помияр. Добре, тате. Ами сега ще преминем малко на по-дълги фрази. Да, бе, тати. Как е сутрешен блок? Сабале дюрутия. А как е презерватив, тати? Уй, турба. Има и друго значение. Мушамака алъв. А как е рогоносец, тате? Лопатар балък. А как е, тате? Здрасти, мацка. Марама курволар. Сега минаваме към политиката, тате. Искам да настръкнеш. Да, бе, разтръкнах, бе. Как е на турски партия Атака? Юруш бабейц. А как е, тате? БСП. Пенсионер Сюрия. А как е предизборен митинг, тате? Коско джабити, чуфтак патаклама. Сега внимайте тук много. Общински данъци и такси на турски как е? На найси бейби аванта. Сега гледайте на имената, го правим, на имената. Как е, тате, Цветан Цветанов на турски? Веско Марино Главер. Браво, смешна изява. А как е Яне Янев? Флашка резин. Добре, а как е българи и европейци? Зорле Бабдали. Невероятен, невероятен. А как е оня на финансите Симеон Дянков? Скрънца диоптър Катил. Добре, а как е кандидата за президент Росен Плевналиев? Баш Българистан Ливент. Паша Мереклия. И тате сега,
Искам да ги удариш в асфалта, да ги вдигнеш на 3 метра отгоре. Разбираш, Коста? Кажи им как е бате Бойко Борисов. Асфалт ефенди! Кой искате, бе? Кой искате? Ти си уникът! Сате, лойко гладех! Дол да ми оправиш едни кюфтенца, бе? И ще хакне едни кибабчета, ще направя. Така, ма свата има! 60% телешка и 40% свинска!